Се представи. Да, казвам се Малинка Викторова Гигова, от град Плевен съм, на 44 години. Ти имаше проблеми с обилно изпотяване. Да. Така от 2-3 години имам обилно изпотяване, проблеми с цикъла, обилно течение. Кръвотечение от... Да. При... Да. Просто чувствах се... Ти казваш, че няколко пъти си ставала нощно време да се преобличаш от изпотяването. Да, много често ми се случваше нощем да имам горещи вълни, придружени с обилно изпотяване, което се налагаше да се преобличам по няколко пъти на нощ. Така, имаше болки в гърдите. Да, аз съм 3 пъти оперирана от фиброаденома на дясната гърда и имах постоянни болки дори в двете гърди, и която така чувствах едно напрягане в гърдите си от самото нарушение, но започнах да пия билките за хормонално нарушение. Да, дадох ти едни билки. Да, от господин Никола Алексиев, от което вече пия 2 седмици и се чувствам направо прекрасно. Изобщо всичко отшумя, нямам вече изпотяването и това напрягане в гърдите го няма и се чувствам много по-спокойна. Много ти благодаря.